Какво ще става, хора? Аз съм Ростин Кузунов. И тук що се набодох на някакъв бодил. Понеже вече немалко хора следят канала ми в YouTube, реших, че ще е добра идея да направя Q&A видео, видео за въпроси и отговори, защото така ли иначе в коментарите под клиповете ми се задават немалко въпроси. И реших, че е добра идея да направя този клип, за да може в коментарите на този клип да напишете всички ваши въпроси, каквито имате, не задължително са свързани с фитнес. Може да питате каквото искате, само ще ви помоля да не ме питате малумни и глупави въпроси, защото така линче няма да отговарям на такива. Постарайте се въпросите да са добри, за да е интересно Q&A видеото. Да, общо взето това иска да кажа, това беше за този клип от мен, хора. Просто ми е много по-лесно да чета коментарите от едно място, отколкото да отварям всеки различен клип и да намирам различни въпроси, да ги събирам на едно. Така че задайте си въпросите в коментарите под този клип и да. Ще се видим. Същото ви. Кво става, хора? Аз съм Радостин Кузмов. Понеже вече не малко хоря. Хора е, брат. Не хоря. Това, че го записвам за 10-ти път.